кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От години участъкът от главен път Е-79 до село Ново Делчево е във видимо лошо състояние, с много дупки, неравности, неработещо отводняване, амортизирана система за улично осветление и рискови участъци, които създават предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Инциденти са се случвали почти всяка седмица там, за щастие без пострадали хора. От вчера са в ход ремонтни дейности, а проектът за реконструкция включва полагането на изцяло нова асфалтова настилка, отводнителни канавки, мантинели, нова пътна маркировка и съответно пътни знаци. Предвидено е и изграждането на ново кръстовище и светоотразителни колчета, които да насочат правилно водачите на моторни превозни средства от село Дамяница към кръстовището. Този участък е един от най-натоварените в община Сандански, защото е връзка на селата Ново Делчево, Дамяница, Склаве и други към града, а също така това е и старият път, по който могат да се движат идващите от Петрич и Кърция за град Сандански. Фирмата изпълнител на ремонта е Път Инженеринг 2013 ООД. Срокът за изпълнение е 100 календарни дни, а ремонтът възлиза на стойност 280 000 лева с ДДС. До приключването на ремонтните дейности ще се въведе временна организация на движението, което ще се извършва по допълнително изградена лента, успоредна на пътя. Очаква се рехабилитацията да приключи до края на месец февруари. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.